concedi. Не знам, не. Надявам се, че няма да има. То само тук има мъгла, тати. Защото тук минаваме проход, който се изкачва до върха на планината и след това се спуска от другата страна. Де сме и кой не спря? Кой зайте спряха? И сме в село Елена. Какво правиш? Доста страшничко си. Тато съм да знаеш, че мен малко ме страх. Знам. Не, живеш не влизваш. Сега ли я видя? Да. Този ми сега аз да бе малко. Да, да. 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 Да, да.